Здравейте от Атина. Днес ще ви предложа един апартамент, който е много добър за инвестиция. Той е с две спални, с хол с кухненска част, баня с туалетна, тераса към вътрешния двор. Реновирана тази година. Защо препоръчвам инвестиция в Атина? Защото тук е постоянен туризъм, целогодишен е туризъма и наистина инвестицията е много добра, тъй като вие имате постоянен доход. Атина е предпочитана дестинация от цял свят. Непрекъснато пристигат туристи. Аз съм много често в Атина и виждам наистина, че има поток от туристи, които идват непрекъснато и то целогодишно. Освен, че е много удобен транспорта до фериботите и може всички острови около Атина да се видят, ако няма директен полет, разбира се, но за някой няма. Много от туристите предпочитат дори да отидат на остров близост, да видят и Атина, разбира се, столицата на Гърция. Културен център, история, хубава храна, уникален климат, прекрасни хора. Ето сега започва и седмицата на модата. От цял свят ще дойдат туристи, съответно, за да се възхитят на това уникално събитие. Така че наистина инвестицията е много доходоносна тук. Ние се занимаваме, нашата фирма, освен с София, България, разбира се, имоти за постоянно живеене, ако желаете, и за инвестиция, Банско морето в България, така и в Атина работим в колаборация с клиенти и с колеги и в Северна Гърция. Така че с удоволствие ще намерим имота за вас. Свържете се с нас. А сега се насладете на апартамента, който ще ви покажа. До скоро!